на всички ме гледат, здравейте хора, аз съм Сектор. При мен е едно момче от моят сървър. Така, имам нов сървър, който не е хамачи с равно IP е. Да, аз съм... Кажете Хина... така, и да, снимам в момента, да. Vavux е админ от геймплей, да. И аз съм оунер, той е оунер. Аз съм оунер, това момче, с което снимам в момента, Марцус. Да. Той е... Марцус, ти къв си, бе? Я да видим. Warlord ли? Warlord, да, той има Warlord. Има Kit Warlord, Super User, Tools, User, Kit PvP. Kit PvP е много як кит. За сега съм го направил такъв. Kit PvP, си домавам китовете. Да, това е Kit PvP. Тук има тъпи айтеми до Kit PvP, да. Но това е Kit PvP, як е. Иначе ще си го поставя. Ще давам за евента Protection 4 е. Ще давам за евента такъв. Някои хора няма такъв кит. Да. Дърчест. Да. Днеска е евент от всеки ден. Така, търсим админ за 6 ля. Ето. Евент. Ще има майче от 19 часа или от... Така, влизайте. Ще става IP-то долу. Марцу ще е тука. Опаляка. Така, той ще е тука. Той е много смешен. Да, много ме кефи. Нали, Марц? Много ясно. Така, много ясно. На евент. Той хора никога не пропуска евентите. За него евентите са като сродна душа. Така, Хиксекли. Кой ти направи сървъра? Аз? Едно момче ми помогна, да. Един човек ми помогна, но аз го направих. Мен ми го направиха. Марце. Намерих. Знаете ли колко погина има? Китовете ги намерих. Спокойно. Колко кита имаш? Кит. Супер серии. Гледайте колко погина има. 36. Фол акаунт, нищо не знам това. Има така да се регистрираме, защото ще не влезне на късника. Много погина има. Сега ще направим един... Чакай. Vavux. Направи ранг лер и се дава на 50 кила. Така. На 50 кила ще даваме ранг. Оле, какво направиха това? е спална. Warlord-а е гатив много, това ти ми дава. Да, бе, знам. Това е Warlord. Така, това е малко спалнче, тук нещо горе-долу. Код такова за сега. Vavux тук прави някакви неща. Да. Хубав той е онър. Геймплей не му дават онър. Момчето си кефи дал съм, защото знае много. Така, Warp ютубер. Ето го там, в далечината. Ето го, да. Там бяхме. Това Warp ютубер. Хубав. Така, за да станете ютубър, ви трябва да имате 100 абоната в YouTube и ревю на сървъра. Трябва ви ревю на сървъра. Първото нещо е да имате ревю на сървъра, после си изкарайте абонатчетата, ако нямате, и ставате ютубър, ако имате. Кой е на... Вече се дадовете, ще станеш ютубър. Да, ето. Който има 50 кила, получава ранг килер. Това е инфото, да. Ще получите ранг килър. Утешителна награда. Да. Марце, специално за тебе ще добавя в ранг килър някакви хубави команди. Специално заради тебе, защото ще видим, ако направиш 50 кила
на пипито, без моя помощ. Тук колко играчи са влизали вчера, бе? Вчера 0, бе. Той е днеска сервера. Съм го пуснала на форум. Вчера тук правихме, нали, базици. Някакъв тъп сервер там. Да, хубав серверчето. Тук Panda BG ще влиза. Craft Gamer 130, 135. Emo, FTL, Swap, нищо не мога прочета. Хели, Ко, Дона МЦ. Някакви такива. Марцус, сега ще телепортирам да Марцус, чао. Аха, за мен си телепортира. Гледай сега какъв е. Марцус, ти си Warlord, да. Какъв искаш? Супер юзър или Warlord? Вор, ли? Да, какъв искаш? Кое да е по-силно? Warlord да много силно. Много ясно. Какво кажеш? Много ясно Warlord. Да свърши дървото. Дей. Как? Еми ти да си чешаре. Ти къв кици, бе? Че си каже. Не знам, не пише. Забравих кой беше. Май супер усера. Не, сигурно си пипи. Добре. Сега ще направя на къща до него, без геймот. Разбира се. Мой на геймот си. Ами дай факли поне. Може да направя на геймота, но ще нямам факли. Айде от мене да мине, само ще му дам 4 факли. 4. Стигат ли ти? Да. Ти направо да се освети цялата къща. Даже има резиденция. З. Много хубава резиденция. З. Валнокс те вика. Да. Килър! Аха! Аз съм килър! Направи ме... Owner Boss. Килър Хиксик сектор, да, аз съм килър. Кьор. Така, чакай, Олет, стигаме точно. Чакайте. Аз ще се направя ранг от конзолата. Той може. Сега това ще го паснем и ще напишеме. Къде си правиш къща ти, бе? Тук ще напишеме. Това се съсета Owner. Ще дойдеш там пусти ли са? Owner. Готово. Сега сме. Owner сме. От конзолата съм правих. Тя е тази конзолна. Какви го е? ОМГ сек. Да тества, бе. Окей. Ще видим какви китове. Чакай, сега ще видя какви китове да дадем. Значи, имаш ли кит да тулс? Аз ли? Да. Чакай. Ако нямаш канала, ако ще ти го даде. Защото ти трябва. Така. Пак си килър. Човек само отивам, аз ти викам, и сега се запаметя хобето. Пак съм връщал. Марцус много хубаво се стори, между другото. Ако има гейм от едно просто, така. Много хубаво се стори. Вавокс. Да. Марцус е. Опа. Да. Точно и те заправи. Да, бе. Марцус е. Аре са дна тия на въдици от тия и... Какво ви даваш? Като влезе. И пекто ли е Олдер, бе? Кой е той? Марцус, да. И кой е той, пекто?
Билдър. По-силен ли? Да, билдър майче е А, ти си билдър. Да. Да, окей. Билдър. Марцус, да. Къде отидоха всичките Билдър да си. Що ми остава вече само един ранг, един кит вече съм взимал. Какъв кит? Супер усър само ми остава. Аха, сега ще направя такъв добре ли си? Чакай сега, аха. Пекито кой е? Чакай сега, Пекито е един човек. Сега ще го направим. Познавам ли го? Марцус, майче го познаш. Варворд. Готово, варворци. Имаш китове, спокойно. Да, 3 вече са. Нека седиш. Тия секунда само сега идвам. Нека седиш такъв да си, добре. Да. Има. Охо, да, ето тук е спална, чакайте. Ето тук е спална. Ето го спална. Ето го спална на сървъра. Чакайте, ето тук. Чакай, наклона. Сет. Спална. Пекито. Там ще наклона. Спална. Да, тук. Тук един пич си е забравя. Искаш ли къща? Друга. По-яка. Марцусе! Ехо! Чуваш ли ма? Марцус, чува. Той така. Охо! Това е много гъжда на Марцусе вече. Аз ме изкрадах. Вече не глада. Вече на Марцус къщата. Така. Хора. И вече съм тук. Бързо аз ще телепортна от мен. Махни тази къща. Събери си цялата къща, тук ще се телепортнеш до тук, ще си сетнеш холм. Ясно ли ти? Го? Тъпа Марцус. Тук ще живееш вече, ясно ли ти? Окей. Това е... Беше къща на един друг, ама... Беше вчера къща. И вече е моя. Ама ресува ли той? Да прави ли си? Да. Че тогава как ще живее тук? Рез? Направи си резиденция. Ама тук няма стъкло отгоре. Сега ще да... Значи той не е право. Ама чай сега да ме телепортнеш, чай, че няма. Не съм си взела айтемите. Чакай, Пекито, админ, чакайте. Няма, добре, чакайте. Да, ми погине. Ма той на геймът ли си направил къща? Чакай, че ми дадат китва, така, яко. Хора. Готово. Чакай. Ще добавим админа. Онър, Маля. Ало. Снимам в момента, да знаеш. Та крава ще ми влиза в къща. Да. Няма да живееш тук краво. С постия погиня, аз ги служих вече, да знаеш. Добре, той слагай. Чакай се. Ти ми казвай кои да са. TNT ръдно, добре. Хора, така, само ще дам IP-то в писанието. Ето го IP-то на сървъра. Така че, влизайте всичко. Влизайте. Да. Тя ме телепорти да видя, да направя рез. Чакай, бе. Аре, че... Това пиши. Сложи ли ги всички? Да, всичките. Чакай, па ще телепорт на Марцусе. Чакай, след малко. Не тебе, бе. Марцус. Не, чакайте, сега трябва да се логнете наново. Какво? Сега ще трябва да се логнете наново, защото сложих логин и релогна. Да, излиза
Излизам ли от сърфа? Гледай конзолата или ще крашне. Не, готово. Логнете се пак. Охо, стана бе, как го Опа, направи? аз ще спра видеото. И да, това беше за този клип и чао.